днес предизборната кампания с много позитивизъм, с усмивка и с увереност. Сигурни в възможностите, в опита. Никога не съм се приемал за безгрешен или незаменим. Имам самочувствието на човек, който е диалогичен, разумен и с много опит. И винаги съм казвал, че кметът наистина е много важен, но по-важен е екипа, който е с него. Благодаря на тези хора, които са зад мен и аз ще разчитам на тяхната компетентност и професионализъм, за да може да вървим напред. Един кмет е успешен, когато наистина има зад гърба си хора, които да го подкрепят, когато има работещо мнозинство в Общинския съвет. Така че пожелавам успех на всички. Кампанията ще бъде позитивна, с много срещи с хората в лице, с настроение, защото ние така разбираме предизборната надпревара и аз съм сигурен, че това наше отношение към всички жители и граждани на община Димитровград трябва да продължи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.